И здравейте на всички. Днес ще играем малко Skywars. Така. Аре, нека да започваме. Жълто тук са добавили Bed Wars, доколкото видях. И... What? Той, значи има сол. Има и вече и тим. Добре. Трябва някой път да пробваме на това. Но специфично ще играем Skywars. Малко по-рано. И може би следващия път Egg Wars. Най-вероятно. Опа! Аре, ще ги бим. 100% ще ги бим. Да, аз верно забравих, че има такъв кит. Блокчета, храна, кирка, не мисля, че ще ми трябва. Друго. То се го. Чувам го. Добре. Няма да питам точно, що не направи никакви... Тут долу има такова, бе. Я чакайте, бе. И аз имам долу, бе. Всъщност, трябва да имаме честплейт. Чита. То скача. Тук имаше ли някакво? Няма. Така. Лукове. Малко храна. Супер лук. Let's go. Само едно фено ли? Не. Мален. Не ме стреляй. Исках да го застрелям, докато е на моста, бе. Убих някой и изчезвам. Ох, не. Сега то ще дойде ли? Просто бягам. Touch of Fireball. Окей. Нека да го пробваме, той не ми трябва. Добре, няма ли нещо интересно в този смай, че не ми трябва? Вода. Да. Така, сега сме едно в едно. Аз трябва да хапна, че бе. То със сок ли си? Купиш, бе. Ела тук сега. Ела тук е. Гадината с гадина. Трябваше с другия лък, бе. Добре, бе. Знам, че си тук. Добре. Щях да падна, бе. No! God, please, no! No! Така. Това беше за загравка. Сега ги бием. Чай, какво става, бе? Що веднага ме пуска, бе? Почивка няма ли? Те. Така малко... Няма да е красива детката. Някакво гърми... То често беше тръпне. Така. То чест беше тръп, сигурен съм. Няма ти да прикликат. Аз нямам меч. Сега забелязах. То с нея ли меч тук? Аре. Не. То спък идва. Ама ви се шегуват. Меч.
състои, ама... Пеки, наистина няма меч. А! Не, чакай! Чакай! Спринта ли ми умря? А не, той има соло, не. Изчезвам, чао. Не съм готов за битка. Нека Валхала да направим. Бягай! Постъпление! Не! Само се разберем, бе! Чакай, бе! Така. Трета игра за късмет. Ето тук вече ги бим. Загрели сме, готови сме и вече тук ги къртим. Първата игра и втората игра не ги броим. Не, изобщо не ги броим. Сега тази трета за късмет. Да. Тук. Почваме. И моля ви се някакъв меч добре, бе. Супер. Даже е хубав меч. Нали така? Да. Той. Така, добре. Нямаше ли още... О, има маза. И... Тия блоки за ядене да има. То спадна. Сега ако извземем една ябълка и просто... Той май ме видя. Ще гръмнеш, нали? Чао! Sharpness. Така. Не знам дали друго ми трябва. Какво? О, боже господи. Така. Да, нещо с мишката. Да, не той бе. Да, нещо с мишката. Къде беше ти сега? Да. Нещо не е като първата, виждам аз тук. Така. Сега тук ги правим. Тук ги правим сега. Така. Няма вече. Лошо. Добре, так му когато го казах. Добре, окей. Можеше и да е по-зле. Сега някой да ни пойде. Ти. Не! Ти. Вземем ябълка. То с не падна. Добре. Що ме те? Падайте. Така. Храна, къде има? Виждам го човека. Да. Аз мислех, че имах лък, бе. То нямам лък. Лошо. Но имам това. Само че трябва да бягам. Имам още. Даже не ги учих, смятай. 6 нова. Виж сега. Може се разберем. То си има лък, видях го. Не ме лъжи. Лък. Аре, падни, бе!
Даже не мога го уча. Значи, ето, спечелих. Нищо, че миналите игри загубих, ама ето спечелих. Така, и тук аз тук прилагам... Добре, аре, още една от мен да минах. Щях да кажа, приключим епизода, ама... Не. Нека да си пробваме късмета. Тук не трябва да ходим. Тук трябва. Хубаво, че този път имаме меч. Имаме храна. Само ме нямаме честплейтс. Добре, бързо. Дял го честа. Котил. Така. Окей. Protection. Да има. Така. Тук център е малко гаден. Не малко, а даже бая гаден. Protection. О, супер. Има малко protection. Сега. Как ще го процедираме? Нямам си никаква идея. Protection. Лък. Добре, супер. Стрели. Може би лапис. То се поточен. То се поточен от мене. Падай бе! Така. Значи... Не съм точен, ама... Убих ли го? Убих го. Тук сега. Какво правиш бе? О, не! Ето тук да го приключим. Една победа, аз съм доволен, нито съм добър на Skywars, нито мога на PvP-то, ама що имаме една победа, значи все е нещо. И следващия път може Egg Wars. Дайте по един лайк, subscribe и айде.